Мисия Глайдър събра млади студенти с различни интереси и компетенции. След повече от месец работа, екипът успя да достигне и до последната решителна фаза – практическият тест. Дали той ще се окаже успешен и какво научиха Мишо и Краси, вижте сега. Предвидихме, че една от целите на самолета е той да може да прави наблюдения на терени, където има кризисни ситуации или природни бедствия и не е разумно да се поставя човешки живот под риск, така че да има човек, който да го управлява. Не успяхме да направим излитането и приземяването автономно. Той трябва да излети ръчно с пилот и после, когато се издигне на определена височина, се пуска автопилота, така че да следва някакъв маршрут, който е предварително зададен. Ние нямахме този опит, никой от нас не можеше да управлява такъв самолет. И затова се грижише пилот, който с радиоуправление го приземяваше. Самолета нямаше работещ компас и се ориентираше единствено чрез GPS, който всъщност дава известни грешки. Трябваше да проверим дали софтуера получава правилни координати на самолета и всъщност почнахме да тичаме с самолета в ръце, за да видим дали GPS координатите са правилни и хората ни заобикаляха далече. Той правеше много странни маневри. Всъщност самолета ни пилкаше някакви странни сигнали, които ние не разбирахме. Самолета изгуби управление на 20 метра, след като го пуснахме да излети и той се разби на земята. Научихме се от грешките си, кое беше най-хубавото. В крайна сметка, след всичките неща, успяхме да си направим запланованото. Ами, да, всъщност той мисията полетя и общо взето направихме автономния полет, успяхме да направим и снимки, от които след това направихме 3-измерна карта. Какво ще ни споделят студентите за своите бъдещи планове след успешният завършек на мисия Глайдър? Какви са техните мечти и стремежи? Очаквайте в следващата част.